първия ден на февруари се припомня делото и се почита паметта на Свети Трифон. На 1 февруари по нов стил е и народният празник Трифонов ден. В християнския свят Свети Трифон е познат като мъченик, лечител и чудотворец. Той е един от раннохристиянските светци. Рожденото му място е в Фригия, Мала Азия. Житието на светеца разказва, че едва 17 годишен той успява по чудотворен начин да излекува дъщерята на Гордиан III и спечелва благоволението на императора. Владетелят дарил богато Свети Трифон и с благодарност го изпратил у дома му. Но сърцето на юношата било чуждо за богатството, затова той раздал по пътя си всичко на нуждаещите се. По-късно, когато трона заема Деций Траян, известен като непримирим враг на християнското учение, Трифон изпада в немилост. Новият император заповядва всички по-тачени християни да бъдат изправени на съд. Сред тях е и Трифон, който не пожелава да се отрече от вярата си и загива като мъченик. Твоят мъченик, Господи, при своето страдание прие от Тебе, нашия Бог, нетленен венец, защото имащ Твоята подкрепа, мъчителите повали и съкруши на демоните безсилната дързост. С Неговите молитви спаси нашите души. В иконографията Свети Трифон най-често е изобразяван като голобрад младеж. Първоначално, преди да бъде обявен за светец патрон на лозарството, Свети Трифон е изобразяван като всички мъченици, с кръст в дясната си ръка. По-късно светецът отново е рисуван с кръста в дясната си ръка, но в лявата има малък сърп. Основното оръдие за обработката на лозята и градините. Здравейте, уважаеми зрители! В самото начало на този брой на Да сме живи, да сме здрави, ви разказахме за светеца мъченик Трифон. В следващата част на предаването предстои да ви въведем и в атмосферата на народния празник Трифонов ден. Останете с Да сме живи, да сме здрави! Днес в Да сме живи, да сме здрави ще се леят като пивко вино. Много песни за виното и лозите. И съвсем основателно. Вече стана дума, че Свети Трифон е възприеман като покровител на лозарите и градинарите. Но освен от тях, няма да е пресилено да кажем, че Трифонов ден се празнува и от всички в населеното място, особено ако традиционният поминък там е лозарството и градинарството. Ами да прихванем от празничното настроение и ние!
мамо, ни изплаши. Преди да продължим напред, държа да уточня датите, на които се празнува Трифонов ден. По нов стил, народът ни отбелязва Трифонов ден на 1 февруари. Но в някои краища на България празникът продължава да се чества по-старому на 14-я ден от Малък Сечко. И още едно уточнение. То е свързано с наименуванието на празника. Някои от тях звучат много атрактивно. За Рязанов ден, Трифон Чипия, Трифон Зарезой, Трифон Пияница. Нека да се отдадем и ние на опиянението, но не на това от виното, а от силното въздействие на българския песенен фолклор.
В деня на Трифон Заразан се извършва първото обредно зарязване на лозята. Този ритуал се извършва от мъжете. Всеки стопанин трябва да отреже по 3 пръчки от 3 главини. След това лозарите избират цар на лозята, на когото слагат на главата венец от лозови пръчки и едва тогава започва огощението и веселбата. Подпийналата компания отива в селото и започва да обикаля всяка къща, като нарича така. Хайде, нека да е берекет, да прелива през праговете! Хайде, вино пия, вино пия, не пара гоби. Ям, ле-ле-ле-ле, не пара гоби. Хайде, наракия, ле-ле, наракия, още со. Айде кончеявам, кончеявам, конче мия джами. Ям, ле-ле-ле-ле, конче мия джами. Айде яз го карам, яз го карам, наша рекладе. Днес, ле-ле-ле-ле, наша рекладе. Хайде, той ме кара, той ме кара, пред помини пор. Ли-ле-ле-ле-ле, пред помини пор. Хайде, тежки порти, тежки порти, бея затворе. Ли-ле-ле-ле-ле, бея затворе. Стане ли дума за Трифонов ден, то няма как да не сложим акцент върху виното. Нека да се върнем назад във времето за една кратка историческа справка относно тази божествена напитка. Доказано е, че виното е било познато още на египетските фараони. Сведенията сочат, че работниците на пирамидите вместо заплата са могли да избират между 4 вида вина. Винаги се е смятало, че виното има божествен произход. Според легендите, лозата в Египет е донесена от Озирис. В Гърция и Рим от Дионисий и Бакхус, в Армения от Ной, в Кипър от Сатурн. Омир е описвал как натоварени с вино кораби от Тракия са разтоварвани пред гръцкия лагер до Троя. Соломон твърдял, че виното усилва паметта, а Аристотел силно препоръчвал гъстите тракийски вина. В съдовете от Панагюрското златно съкровище, престояли в земята 20 века, днес са открити следи от вино. В античността, почти на всички изображения, хората са рисувани с чаша вино.
През средновековието под ръководството на църквата се полагат основите на лозарството и винарството. Много от тръгващите на походи кръстоносци завещавали земите си на манастирите. Божиите институции се превърнали в едри производители на вино. И така до началото на 17 век, когато се развива стъкларството. Виното излиза от бъчвите и започва да се съхранява в стъклени бутилки. Франция, Италия, Испания и Германия стават водещи в производството на вино. Създават се различни видове вина, открива се и шампанското. Настъпва ренесанса на виното и се заговаря за винена треска. И в България виното е на почет от стари времена. Знаете, без тази сакрална напитка не може да мине нито един наш празник. Дълга винна тема точно на Трифонов ден, сега е време и за нашата загадка. Следва да ви припомня загадката от януари. В нея не става дума за виното, а за водата. Вижте точно какво ви питахме през първия месец на 2015. Защо мълчаната вода, използвана в редица български обичаи, се нарича така? Отговор на този въпрос очаквахме от вас до края на януари. Сега, след като срокът вече изтече, време е да разкрия отговора. Мълчаната вода е вода, налята от чист сладък извор в пълно мълчание. Мълчи се, за да не се погуби от човешкия глас магическата й сила. Тази вода се използва за гадаене.
Пред мен изписани на листчета са имената на зрителите, които през миналия месец се свързаха с нас и дадоха верен отговор. По регламент, само един получава наградата и за януарската загадка. Това е Маринела Иванова от град Мездра. Честито на Маринела! Тя ще получи по пощата DVD-диск с народни песни и танци. А сега следва новата загадка. Този път тя е от света на българските народни пословици и поговорки. Как ще продължите поговорката? Бог помага, ала? А. Бог помага, ала на празно? Б. Бог помага, ала в кошара не вкарва? В. Бог помага, ала кой го вижда? Отговорите ви с вярната подточка очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи, долна черта и долна черта здрави, maimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на февруари. Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! Да сме живи и да сме здрави продължава с рубриката «Повод да почерпят». Това означава, че трябва да кажа поименно имениците днес. На Трифонов ден именици са Трифон, Лозан, Лозана, Гроздана, Веселин, Радко. Бъдете живи и здрави всички вие! Да сме живи и да сме здрави завършва с музикален поздрав към вас. Следващото издание на Да сме живи и да сме здрави е утре, когато ще говорим за Сретение Господне, втория ден от празничния цикъл на Трифонците. До утре!